Лъки, ще обясниш ли на хората какво прави с пантофките ми? Ще обясниш ли? Ще обясниш ли, сладко куче такова? Гледай го. Какво правиш, бе, сладур? Гледай. Ма ти наистина обясни какво правиш. Гледай. Лъки, какво ми правиш с пантофите, бе? Какво правиш? Лъки, престанете. А сега ще обясниш ли какво правиш? Ще обясниш ли какво правиш? Ще обясниш ли? Не. Може ли да обясниш? Защо не обясняваш?